Добро утро на всички и добре дошли в Палма де Майорка. В момента сме в хотела, който е на първа линия. Буквално може да видим всичко. Нали, нашата тераска нищо не може да видим, но да. Но сме с Илана тук. Нашата първа екскурзия, почивка. Почивка. Екскурзия тире почивка. До сега никога не сме били на почивка, почивка заедно. Да, нека всъщност да разкажа просто. Изненадах Илана една седмица по-рано. Само ти казвам, че рожденият ти ден ще подръни. Чуда се дали сега да й го подарят този подарък. И тъй като аз си казах, че нейният подарък ще дойде по-рано, смятам да изложа, че това е подаръка, че е дошъл по-рано. И като дойде време за почивката, която между другото вече платих, аз не знам дали апдейтнах, но да, смятам да просто да й кажа. Смятам да й кажа, ей, дойдете подаръка. Ето го. Да, и така тя няма да очаква почивката. Всъщност, нека първо се върнем на първия подарък, с който всъщност исках да я заложа, че това е единствения и подарък за рождения ден. Уникално е. Страх ме. Еде. Мамката не излиза. О, майко ми ще разплачи от сладък. Това ти е подаръка. Виж колко сме сладки. Ами хора, това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Пътувахме вчера, всичко мина план. Вие ходихте вчера с екскурзовода? Няма представа. Да, за жалост и ние нямахме никаква идея къде ходим. Ай, аз искам да живе. Току-що пристигна. Видя, ще живе. И? Искам да кажа, че съм много доволна. Това е най-късно. Здравейте отново. Доволен съм от хотела. Къде напиша? Ще се абонирам. Не се разбирам защо ни карат тук да идваме като ние. Ние сме бедни българи. Очаква да си накупим перли. Нека кажем, че не ни беше любимото нещо. Веднага след слизането от самолета да отидем и да гледаме перли. Това е часов. И в момента трябва да... И е точно 4 нещо. Знам дали забелязахте, че кадрите показах сега, но това коментирахме с Йоана, че всъщност самата архитектура на къщите им, каквото и да било, въобще нямат прозорци. Това е любимия ми прозорец. Дори нямат толкова имплементирани пространства за прозорци. Можеш ли? Моля те. Дръж така телефона. Хайде дръж по. Дръж телефона. Е, нали ще ме снимаш? Това е козичка. Да бе, аз ще трънчи нещо. Козичка. Испанска козичка. Вау, твоето племе не те искат ли, бебе? Току-що ми каза му, не чу ли? Му ли ти каза? Да. Я пак му кажи нещо. Ей! Разбираме се. За жалост съм избрал почивка, която е с... Ще направя всичко възможност да го променим това.
Буквално излизаш от хотела и пред вас е всичко това. Изключително готино е. И за тези от вас, които ще питат хотела, кое е хотела е Лас Аренас. Не е спонсорано, не сме от тия, дето ще ви правим реклама на някакви случайно почивки и така нататък. Хотела е наистина невероятен, съм много радостен за това, че за първи път избрах хотела, който е хубав. Вижте, дори има мъгла в морето. В момента 8 и нещо, ние ядохме вече. Най-важното нещо. Аз не ще започна да влогвам, ако не съм ял. В средата на нищото сме, защото това е чист остров. Това не е полуостров. А, забравя да ви покажа на последния етаж какво има. Hello. Are you happy? Много е яко. Но да кажем, че имам рожден ден скоро. Да, ти всеки ден имаш рожден ден тук. Да, всеки ден е честит рожден ден. Така че да, тази почивка е деня подарък. Апартамента ни е много хубав. А хотелската стая, не апартамента. Хотелската стая е много, много, много хубава. Имаме невероятен стил, така на бохо стил, който аз лично харесвам и Лана също много харесва. Имаме горе-долу хубава гледка, имаме невероятно твърдо легло. Аз обожавам твърди матраци, просто не мога спъна меко. Имаме много хубава баня и най-странното за нас беше именно този невероятен дизайн на банята, в която се къпем. Но да, стават... Да. Решихме днес, всъщност, да направим това, което аз бях поел. We wanted to rent a Fiat 500. And if we can do it as soon as possible, that would be great. Кликбейт, нашия нов семейен автомобил! Между другото е на 191 км, чисто ново. Да. Косичка. Имаме ли климатиче, бебе? А, да, имаме. Стигнахме до катедралата Расуел. Знаеш ли какво означава всъщност тази катедрала? Означава светлина. Защото човекът, който е построил, сър Джеймсън първи, крал Джеймс първи, близо бях, е една от най-емблематичните и така готически места в цяла Европа. Браво за екскурзова трайс. Да. Тази катедрала е построена заради бас. Бас? Всъщност не бас, ами човека, който се е зарекал, този Джеймс първи, се е зарекал по време на битка, че ако спечели освобождението, той ще построи тук катедрала. И ето. И доста е хубаво. Построил я. Искам само да ви кажа, че тази улица, която виждате, тази улица, са улици, които може да минете с колата. Освен архитектурата, освен полъха, хората са супер милите, хората минават на червено. Йоана също! Цяло много, много ни допада. Ето го и моят гид. Да, аз много обичам като ходя на екскурзии, отварям си това, харесвам си някаква дестинация и по всяки мини пътища извън основните минаваме. И да. За сега не ме разочарова с гледките, защото са много, много, много готино. Всички сгради са, да, всички сгради са изградени от, от камък. Няма да видите нещо друго, освен камък. Хай! В момента сме
на Ала Пи. Мега странния плаж. Навсякъде има такива стърготи. Нямам си никаква идея. Айде сте им липки. Но да, има стърготини. И не знам дали ще може да се покажа на камера. А, всъщност да, е за това говоря. Като стъпя и е някой като пружина всичко. И да засмуква. Много е страва. Но после всичко става мега синьото. Отгоре гледката е по-хубава. Даже имаме и яхта там. Много интересно тук, защото е, буквално сме между две огромни скали. Не скали. Буквално едно малко плащче, въобще около 200 метра. Тук свършва и продължава в тази страна на скалата и в тази страна.